Полза за здравето от босите обувки, която не бива да се пренебрегва, е значителното подобряване на баланса, което ще забележите при редовното използване на боси обувки. Балансът е сложен процес, който включва сензорна обработка от стъпалото за определяне на детайли за повърхността, върху която се намирате, както и визуални сигнали и умствен капацитет за определяне на местоположението на тялото ви в пространството. Това се нарича проприоцепция, която ще разгледаме след малко. В допълнение към получаването на тези информационни изходи, тялото ви трябва да може да се адаптира външно, за да намери баланс. Необходим ви е добър контрол върху малките мускули на стъпалата, пръстите на краката и глезените. Този контрол идва от подвижността, силата и нервно-мускулната връзка, като всички те се развиват при избора на боси обувки пред обикновените. Абонирайте се за YouTube канала ми и тези видеа за боси обувки ще достигнат до повече хора.